And if he lied like a crackhead, pop him like a blackhead. Let him know, let him lie. Начало на втором повремя, резултат 9 на 9. Резултат 13 на 9. Иво Бачваров изпълнява хол. Ай, вкарай, че бе окъде да вкарай. Успешно. Мало шанс. Алексей. О, excuse me.
отново страхотна проява на Иво Бачваров. Невероятна контратака на паната. Стефан Трунев завършва. Интелигентно стъбло. Центъра Пламен Алексе. Мал шанс за футболиста. Иво Бачваров успокоява. Добрило. Една минута до края на матча. Едно на 15 за отбора на Пламен Алексиев. Два секунди до края. Гейм.